едно осле, вързано до вратата, вън, край пътя и го отвързах. И някои от стоящите там им казаха: какво правите, че отвързвате ослето? А те им казаха: както беше заръчил Исус. И те ги оставиха. И докараха ослето при Исус и там намятаха на него дрехите си и той го възседна. И мнозина разтлаха дрехите си по пътя, а други клони, като ги отсечаха от дърветата. И тези, които вървяха отпред, и тези, които идваха отзад, викаха: Осанна! Благословен, който идва в Господното име! Благословено настъпващото царство на баща ни Давид, който иде в Господното име! Осанна във висините! Исус влезе в Йерусалим, в храма, и като разгледа всичко, понеже се беше свечерило, отиде във Витания с 12-те. Амин. Осанна, който иде в Господното име. Амин. Една много интересна история. Ние миналия път малко си поговорихме за онова осле, което никой не беше възсядал, и го свързахме с младите хора, които са така малко инатливи. Но днес ще говорим за това, как така хората днес викат Осанна, а след 4 дни ще кажат, ще крещят: разпни го. Същите тези хора, които сега викат Осанна. Осанна означава слава на Бога във висините, или нещо, което да възвеличаваш Бога. А след няколко дни ще кажат: разпни го. И не си мислете, че ние сме по-различни от тези хора. Защото и ние, когато получаваме благословението от Господ, казваме слава на Бога. Но когато не получиме, казваме: не искам вече да ходя на църква. Поне не казваме разпни го. Надявам се, че никой не казва тези думи. Но това, което ще говорим и тази седмица, която предстои, знаете, че ще имаме служби в четвъртък, в петък, в събота и в неделя. Кое накара Исус да отиде на кръста? Нашите грехове. Ние сме грешни по природа. Никой от нас, колкото и да е добър в себе си, колкото и да си мисли, че прави добри неща, не може да заслужи спасението си. Не може да получи вечен живот, без да приеме Исус Христос като Спасител, без да се покае за греха си, без да изповядва греховете си, без да се новороди, така както казва Библията, да стане нов човек. И новорождението минава през водата, през реката. Защо хората казаха днес Осанна, а след няколко дни разпни го? Защото те имаха очакване. Вие имате ли очакване към Бога? Какви са твоите очаквания към Исус? Какво искаш Той да направи за тебе? Сега, ако дойде и те пита: какво искаш да направя за тебе? Трябва да отговориш много бързо. Не можеш да мислиш, чакай да помисля, да мине една седмица. Кажи ми сега, какво искаш да направя за теб? Този въпрос задава Исус в момента на всеки един, който тук слуша. И аз съм сигурен, че отговорите ще бъдат различни. Но искам да ви кажа и нещо друго. Той ще каже: добре, аз ще го направя. Но и аз имам очакване към тебе. И днес ще разгледаме какви очаквания имаше Той към хората. Какви очаквания има Той към мен. Какво искаш, Господи, аз да направя? Сега този въпрос искам да разгледаме. Какво готов си да направиш за Господ? Каква прекрасна гледка, каква прекрасна картина прочетохме. Исус влиза в Йерусалим, оседлава едно магаренце, хората постилат дрехи, постилат колони, секат и слагат пред Него. Всички викат Осанна, слава на Бога, радват се, защото те имат очакване. Тяхното очакване е, че Той ще възстанови царството на Давид. Така каза текста преди малко, който прочетохме. Той ще се възцари на трона, ще премахне римските войници. Те вече няма да са роби, няма да са подчинени на Рим. Но знаете ли, Исус имаше очакване от тях.
И тяхното очакване се размина с това, което Бог беше направил в своя план. Исус за какво дойде? Исус дойде да умре на кръста. И когато им каза, че Той ще умре на кръста, учениците вече знаеха това и бяха разочаровани. В тълпата, защото това бяха много хора там, не бяха един и двама, има най-различни хора. И може би ние сме част от тази тълпа, която иска да получи нещо от Исус. И там тези хора викат слава на Бога, сега Той влиза с голяма слава, защото такова беше пророчеството, че бъдещия Месия ще влезе през северната порта на града, ще оседла едно магаренце, което никой не е оседлал. Всичко това се изпълни в пророчеството и те казаха, сега вече нещата ще се оправят. Това са и очакванията на тях. Но те имаха различни очаквания. Едни искаха той да бъде цар, да махне Римската империя. Други искаха да ги нахрани, защото беше нахранил 5000 човека и те знаеха, че той може да направи това нещо. 5000 мъже беше нахранил, освен жените и децата, т.е. много по-голяма е бройката. Той беше изцелил много хора. Беше възкресил Лазар само преди един ден. Лазар, който от 4 дни е в гроба. Не е ли това хубаво, чудесно нещо да имаме един такъв цар в нашия живот, който може да прави всичко? Но понякога, мили брати, сестри, приятели, ние го имаме като наш слуга, не като цар. Ние казваме, направи го, той трябва да го направи веднага. Не е така. Това не е Исус, който Библията проповядва, Библията говори. Исус не е наш слуга. Исус не е нашия изпълнител на желанията ни. Ако твоите очаквания са, че като дойдеш при Него ще му кажеш и Той ще изпълни всичко, сгрешил си. По-скоро очакванията са, аз какво мога да направя за Него? Защото Той е Бог, Той е царя, аз съм слуга. Мнозина разплаха дрехите си. Интересно е, че те знаят, че това е един, който може да прави чудеса и знамения и са готови да дадат част от себе си. Да дадат дрехата си за Него. Ти какво си готов да дадеш? Вчера си говорихме с едни хора. Бяхме при домовете с децата, които са сираци. И спряхме да обядваме и хората бяха направили сандвичи и аз казвам, какво ми се полага от всичко, което има в колата? Какво ми се полага? На мене нищо не ми се полага. Аз трябва да си го заработя, да го заслужа. Божия даде вечен живот за нас. Той не ни се полага. Ние трябва да го, като го получим, да го криеме, да го съхраняваме, да го пазиме вечния живот. Как го пазиме? Като вършим делата на Господа. Като живеем по Неговия начин. Като не се връщаме и не се клатушкаме наляво и надясно, спиме в пътя на Исус Христос. Амин. И ако чухте как завърши това, което прочетох, той отиде в храма. Отиде в храма и видя някои неща. И на сутринта, като излязаха от витания, той огладня. И като видя отдалеч една разлистена смокиня, дойде, като търсеше плод на нея, но като дойде до нея не намери нищо. Само листа, защото не беше време на смокини. И той проговори, от сега нататък никой да не яде плод от тебе до века. И учениците му чуха това. Исус е гладен и иска да се нахрани. Една смокиня обаче не дава плод. Няма плодове на нея. Смокинята е прообраз на Божия народ. Ние сме Божия народ. Причислени сме към Божия народ, като сме приели Исус Христос. И Исус иска да види плодове от нас, с които да се нахрани. Не такива, които ние се храним, а добрите ни дела от вярата ни. Плодовете на нашата вяра. Исус има очакване.
да имаме плодове. Не да стоим на едно място. Не да сме безплодни. Защото в другото Евангелие искаше да отсечат. И един от учениците каза, нека да поразкопая малко, да сложа торт, да сложа вода и тя да тръгне. И ако тогава не даде плод, отсечи я и я хвърли в огъня. Исус има очакване да даваме плод. Нека да говорим днеска за Неговите очаквания, не за нашите очаквания. След това отиде в църквата, в храма. И какво завари там? Дойдоха в Иерусалим и Исус влезе в храма. И започна да изпъжда онези, които продаваха и онези, които купуваха в храма и преобърна масите на обменителите на пари, столовете на онези, които продаваха гълъби и не позволяваше на никой да принесе какъвто и да е било съд през храма. И Исус получаваше, като им казваше, не е ли писано, домът ми ще се нарече молитвен дом за всички народи, а вие го направихте разбойнически вертеп. И главните свещеници и книжници, като чуха това, търсеха начин как да го погубят, защото се бояха от него, понеже целият народ се чудеше на учението му. Какво е очакването на Исус, ако дойде сега в храма? Ако дойде в църквата? Какво ще намери? Как ще ме намери мен? Представяте ли си тази картина сега? Исус да отвори вратата и да влезе тук. Всъщност Той е тук. Вие не го виждате, но Той е тук. Той е в сърцата ни. Той е между нас. Той ни гледа. Но ние, понеже не го виждаме и си мислим, че няма, и затова ви казвам, ето сега нека да влезе от вратата. Ще може да отвориш вратата? Исус влезна. Благодаря ти, може да отвориш. Какво намери? Намира деца, младежи, мъже, жени и поглежда сърцата на всеки един. Кой си мисли за вкъщи? Кой си мисли сега какво предстои вкъщи? Кой си мисли сега какво ще прави след обед? Кой си мисли къде, как да изкара някакъв лев? Това са хубави неща. Но ние сме дошли на богослужение. Ние сме дошли да се поклоним на царя. На този, който влиза с магаренцето и всички викат осанна. Най-лесно да си вземем върбовите клонки, да ги занесем вкъщи и проблема е решен. Измихме си съвестта. Бяхме на църква. Влезнахме грешници и си отидохме грешници. Не променени. Не може да видим греховете в себе си. Колко от нас казват, че са грешни? Има ли святи хора между нас? Има ли някой, който има нужда от прошка на своите грехове? Аз имам нужда Господ да ми прости греховете. Имам нужда Господ да очисти моето сърце. Исус влезе в храма и започна да го чисти. И се надявам, че ако влезне тук, няма какво да очисти. Всичко е добре. Амин, кажете. Очакването на Исус е Неговата църква да бъде свята, чиста, непорочна, без бръчка, без недостатък. Защото Той предаде живота си за нея. Това е Неговата невяста, Неговата булка. Той иска да я вземе за своя жена един ден в Божието царство. Молитвеният дом е за всички народи. А вие го превърнахте на разбойнически вертеп. Това им каза той там. И почна да преобръща масите. Буташе столовете и се ядоса. Надявам се, че ако влезе тук, няма да се нервира, няма да се ядоса, защото гневът му е много страшен. Йоан го описва с едни светещи огнени очи, когато ще дойде да съди света. Няма да е онова малко бебе, което дойде в яслата и всички му се поклониха, и овчари, и мъдреци, и то беше невинно и малко, и сега ще дойде с огнения меч на своето слово
и ще осъди всеки, който не върши правда, всеки, който не е приел Господа. А тези, които са го приели, които са очистили сърцата си, защото все ми казват, че казвам лоши неща. Ето нещо добро. Ето нещо назидателно. Всички, които са приели Исус Христос, ще чуят думите: добри и верни слуго, влез в радостта на Господаря си. Амин! След това излезе вън от града. И така, като минаваха сутринта, видяха, че смокинята е изсъхнала до корен. И Петър си спомни и му каза: Учителю, виж, смокинята, която ти прокле, е изсъхнала. А Исус им отговори: имайте вяра в Бога. Истина ви казвам, който каже на тази планина: вдигни се и се хвърли в морето, и не се усъмни в сърцето си, а повярва, че онова, което казва, се сбъдва, ще му стане. Затова ви казвам: всичко, каквото поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. И като се изправите на молитва, ето защо се изправяме на молитва, прощавайте, ако имате нещо против някого, за да прости и вашия Отец, който е на небесата, вашите прегрешения. Но ако вие не прощавате, то и вашия Отец, който е на небесата, няма да прости вашите прегрешения. Какво очаква Исус? Ще некъде на вода. Аз имах вода. Извинявайте, понеже му първото и... Какво очаква Исус от нас? Да имаме вяра. Когато дойде човешкият син, ще намери ли вяра? Вяра в моето сърце. В твоето сърце. Защото ако имате вяра, ще казвате на планината да се премести и тя ще се премести. Планината е някой проблем в живота ми. Вярата е тази, която движи Исус. Вярата е тази, която дава Исус да направи чудото в живота ми. Вдигни се и се хвърли в морето и не се усъмни в сърцето си. И повярва, че това, което казва, ще се сбъдне, ще му бъде. Вяра. Исус очаква вяра. Вяра от църквата, вяра от теб и от мен. Всичко, което поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. И след това иска да прощаваме. Първото нещо, което ние трябва да направим, е да се помирим с всички хора на тази земя. След като приемем Исус Христос, след като се помирим с Него, да получиме прошка или да дадем прошка на хората около нас. И не един път. Постоянно. Всеки ден. Исус очаква от теб да даваш прошка и да търсиш прошка. Проблема обаче е, че ние не разбираме, че имаме нужда от това. Ние си казваме: нямам с кого да си кажа нещо. Затова винаги казвам преди Господна трапеза: търсете си прошка. Това отворя пътя. Това отключва вратата. Това отваря пътя за твоята вяра. Отваря вратата за твоята вяра. Отваря вратата, за да дойде Исус и да извърши очакването на твоето сърце. Но когато дойде, Той иска да намери вяра. Вяра в теб, която да му позволи да работи. От теб зависи. Ти трябва да изповядаш вяра. Ти трябва да потърсиш прошка. А ние защо не можем да дадем прошка? Защо не можем да потърсим прошка? Защото има гордост. Защото моето аз не ми позволява. И като дойдоха пак в Йерусалим, като ходеше в храма, Исус отново се връща в храма, в църквата, при него дойдоха главните свещеници и книжници и старейшини и му казаха: с каква власт го правиш това? Кой ти е дал тази власт? Исус им каза: ще ви дам и аз един въпрос. Отговорете ми и ще ви кажа с каква власт
правя всичко това. Йоановото кръщение от небето ли беше или от човеците? И те разискваха помежду си, като си казваха, ако кажем от небето, ще каже тогава защо не му повярвате. Но ако кажем от хората, бояха се от народа, защото всички го смятаха Йоан за пророк. И така те отговориха на Исус, не знаем. Исус им каза, и аз също не ви казвам с каква власт правя това. Исус иска да имаме в нас знанието каква е неговата власт. Докъде той може да работи. Какво може да направи. И аз питам, и той пита. Колко мога да свърша нещо за теб? Докъде е моята власт? Докъде ми позволяваш да работя? Ние му позволяваме да работи в определени моменти, в определена област в нашия живот. Да, прости ми греховете и той ни прощава греховете. Изцели ме, изцеляваме. А спасението на семейството ми? А спасението на някой, който е близък до мен? Това в неговата власт ли е? Исус може ли да спасява другите? Ама той очаква да го види в нас. Че ние го имаме като вяра. И ние, когато имаме вяра, ще отидем при тия хора и ще им кажем, имаш нужда от Исус, имаш нужда от спасение, имаш нужда от покаяние, имаш нужда от молитва, ти трябва да се молиш. Аз ще се помоля заедно с теб. Това са делата на смокинята, плодът. Делата, на които Исус казва, ако не дават плод, тя изсъхва и той ще отсече. Исус има очакване от теб. Да знаеш каква е неговата власт. Да знаеш с ума си, с сърцето си, колко мощен е той. Какво може да направи и кое не може да направи. Има ли нещо, което Исус не може да направи? Ние казваме не, обаче много пъти му забраняваме да направи някои неща. Не му позволяваме. С нашите думи, с нашите дела, с нашата вяра. Т.е. безверие. И тогава им разказва една притча за злите земеделци. Минахме вече на 12 глава. Докато стигнем до тайната вечеря, в която ще си говорим в четвъртък. И започна да им говори с притчи. Един човек насади лозе, огради го с плет, изкопа лин и съгради кула и го даде под наем на земеделците и отиде в чужбина. И във времето на гроздобера изпрати един слуга до земеделците да прибере от земеделците от плода на лозето. А те го хванаха, биха го и го отпратиха с празни ръце. Пак изпрати до тях друг слуга, те му щупиха главата и безсрамно го оскърбиха. Изпрати и друг, когото убиха, и мнозина други, и всички те бяха убити. Той имаше още и един възлюбен син. Него изпрати последен до тях, като си казваше, ще почетат сина ми. А тези земеделци казаха помежду си, този е наследникът, елате да го убием и наследството ще бъде наше. И го хванаха, и го убиха, и го хвърлиха извън лозето. И така, какво ще направи стопанинът на лозето? Ще дойде и ще погуби тези земеделци, а лозето ще даде на други. Амин. Какво е очакването на Господ Исус към теб и към мен? Той ни дава нещо, което ни е поверено. Не е наше. Ние сме само стопани или домакини или управители. Управители на тази земя, на това, което притежаваме. Дори домовете не са ваши. Въпреки, че имаме натурални актове за тях и на тях пише нашето име, те не са наши, защото в един момент той ще дойде и ние не можем да ги вземем с нас никъде. Те ще си останат тук, пък може да стане нещо и да нямаме домове. Не дай Боже на никого. Но искам да кажа, че ние си мислим, че всичко, което имаме, дори и тези дрехи, те не са наши. Те са ни дар от Бога. И ние сме само стопани. Ние сме само управители. Той даде на всеки един от нас нещо, което да стопанисва. И как го съхраняваш ти? Как го пазиш? Обработваш ли го? Даваш ли плод от него? И като даваш плод, даваш ли на Господа?
Защото тези земеделци трябваше да дадат плод на своя господар. Тук Исус говори за десятък. Тук Исус говори за милостинята. Тук Исус говори за всичко това, което притежаваме, да дадем една част на Господа. Не казах пари. Сигурно веднага го свързахте с пари. Говоря за 1/10 част от всичко, което си мислим, че притежаваме. В петък, когато се молихме, ми дойде една такава мисъл от Господа. Прекарахме 1 час за Господа. Това е пак десятък. Само, че трябваше в петък да дадем още 1 час и 40 минути, защото 24 часа е деня, а ние прекарахме само 1 час. А трябваше да бъдем 2 часа и 40 минути. Но можехме тия другите час и 40, някой да ги е дал в четене на Библията вкъщи, да е посетил някой болен или да е направил нещо добро за Бога, в името на Бога. И това е десятък. Какво стана с десятъците? С парите? Продължаваме ли да даваме десятъци в църквата? Или тогава беше само едно моментно състояние? Няма да питам касиерката, за да не ни излага сега по касиерката. Какво става с това, което ние имаме? Готови ли сме да го дадем на Господа? Тези хора не искаха да дават на Господа, а бяха получили от Господа. Очакването на Господ и ние да даваме за Него, както Той ни е подарил вечния живот. И пак не казвам, не са само пари. Време, работа за Господа, добри дела за Господа. И по-надолу обаче Той говори, защото те дойдоха и казаха, разбраха, че Той говори тази притча за фарисеите и го оставиха да си отиде, понеже мислеха да го убият, но видяха, че народа се разбунтува. И тогава пратиха при него някои от фарисеите и иродияните, за да го впримчат в говоренето му. И те като дойдоха му казаха, Учителю, знаем, че си искрен и не те е грижа от никого, защото не гледаш на лицето на човеците, но учиш Божия път според истината. Право ли е да даваме данък на Цезаря? Да даваме или да не даваме? А той като разбра лицемерието им каза, защо ме изпитвате? Донесете ми 1 пеняз, за да го видя. И те му донесоха. И тогава им каза, чий е то образ и надпис? А те му отговориха, на Цезаря. Исус им отговори, отдавайте на Цезаря Цезаровото и Божието на Бога. И те много се зачудиха от него. Какво иска Исус от нас? Какво очаква от нас? Да си даваме това, което дължим на хората, това, което дължим на властите и това, което дължим на Бога. Да си плащаме данъците, да си плащаме сметките, а не да бягаме. Да си плащаме това, което държавата изисква. Но знаете ли, по-големият проблем тук, който те имаха е, че те искаха той да обяви себе си за по-голям от императора. В Рим императора Цезаря е наричал себе си Бог. И те затова искаха да го обвинят в тази идея. Той да се поклони на Бог и да каже, аз съм по-голям от Бог. Исус е единствения Бог. И сега тук е въпросът, какво е моето отношение? Той ли е Бог или имам и други богове? Нещата не спират до тук. Хората търсят, фарисеите и всичките книжници, търсят причина да го хванат в нещо, за да го убият. Те бяха направили вече заговора. Само чакаха той да им даде един малък повод. Какво е очакването на Исус? Да бъдем пример. Не може хората на църквата да не си плащаме данъците и да не си плащаме таксите, за които държавата изисква от нас. След това при него дойдоха садукеи. Идват от уния, дето викаха Осана, дето послагаха дрехите си, дето слагаха клончета. Това са най-различни групи. Тези не вярват, че има възкресение. И го попитаха. Мойсей ни е написал
че ако на някого умре брат му и остави жена, а не остави деца, то брат му да вземе жена му и да въздигне потомството си. Но ето имаше една жена, един човек имаше 7 братя и първият взе жена и като умря не остави потомство. Взе я втория, умря, не остави потомство и трети, и четвърти, и седмия и така те го питат. В Божието царство, при възкресението, но кого от тях ще бъде жена? Защото и седмината я имаха за жена. Исус им каза, не за това ли се заблуждавате, понеже не знаете писанията? Нито Божията сила. Защото когато възкръснат от мъртвите, нито се женят, нито се омъжват, но са като ангели на небесата. А за мъртвите, че биват възкресени, не сте ли чели в книгата на Моисей, на мястото при бодливия храст, как Бог му говори, като казваше, аз съм Бог Авраамов, Бог Исаков, Бог Яковов. Той не е Бог на мъртвите, а на живите. Вие много се заблуждавате. Какво е очакването на Исус от тази история? Да знаем писанията. Да познаваме Божията сила. Вярата идва от слушане. Слушането идва от Божието Слово. Ако ние не четем Божието Слово и не го познаваме, няма да имаме вяра. И няма да знаем Божията сила. И тогава Исус не може да върши неща, които ние очакваме от Него. Те не познаваха Библията. Ти познаваш ли Библията? Исус казва така днес. Очаквам от теб да познаваш Божието Слово. Да прекарваш време в четене на Божието Слово. В изучаването на Божието Слово. И се обръщам към младите, тук децата и младежите. Направете всичко възможно да учите Библията. Аз онен ден един стих го учих цял ден и не беше ми много трудно да го запаметя. Понеже те имат група и аз знам за какво ставаше въпрос, те знаят също за какво става въпрос. Всеки ден едно дете ни изпраща по един стих. Всяка сутрин. Имате ли време за четене на Библията? Обръщам се към всички. За слушане на Библията, защото тия, които са неграмотни, нямат оправдание. Има в компютъра, в телефона, може да си слушаш Библията. Всеки един може да слуша Библията. Може да слушаш песни, може да слушаш проповеди, може да слушаш самото Слово. Имате ли време? Това ще ви потрябва, за да имате вяра. Когато дойде изпитанието, да имате вяра. Защото без вяра не може да се угоди на Бога. Без вяра не може Бог да извърши чудото в нашия живот. Значи ние имаме очакване към Него, но не искаме Той да има очакване към нас. Ето на очакване. Да познаваме Словото Му. Да го изучаваме. И още едно очакване. Да вярваме, че Той е Бог на живите. И че има възкресение. Че тези, които умрат в Господа, ще живеят в вечността. Той казва, аз съм възкресението и живота. Думите на Господ Исус. Който вярва в мен. Ако и да умре, пак ще живее. Хванете тези думи за вашата вяра. За обещание. Това е едно обещание. И стискайте здраво тези думи. И ще видите колко лесно ще преминавате през трудностите и изпитанията на вашия живот. Колко лесно ще минавате, когато дойдат бурите. Защото си казваш, Господ е с мен. И Давид се моли в 23-ти псалм и казва, дори в долината на мрачната сянка да съм, ти си с мене. Той знае, че Господ се грижи. Господ е над него и е сложил протекцията си. И дори да умре в мрачната сянка, той е с него. Ще премина, казва, през мрачната сянка, само че. Не съм свършил. Има още очакване Исус. Голям списък е направил. Аз, онен ден като го разгледах, казвам, Господи, аз мислех, че само трябва да идвам на църква. Сигурно и вие така си мислите. Че Господ очаква от нас да ходим на църква. А един от книжниците, като дойде и ги чу,
когато се препираха, като видя, че им отговори добре за възкресението, ради какво трябва? Добре. И като видя, че им отговори добре, го попита: коя заповед е първата от всички? Коя е първата заповед от 10? Това е очакването на Господ да знаеш. Ти. И аз ви питам, знаете ли коя е първата заповед от 10? Какво каза Билян? Каза ли? Слушай, Израилю, Господ, нашия Бог е Господ. Да нямаш други богове, освен мен. И да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и всичката си сила. И ето втората, подобна на нея. Да възлюбиш ближния си както себе си. Друга заповед по-голяма от тези няма. И книжникът му каза: превъзходно, учителю, ти право каза, че Бог е един и няма друг освен Него. И да го обича човек от все сърце, с всичкия си разум, с всичката си сила и да обича ближния както себе си, това е много повече от всички всеизгарения и жертви. Исус, като видя, че говори разумно, му каза: не си далеч от Божието царство. Какво е очакването на Исус? Да нямаме други богове. Той да бъде единственият Бог в нашия живот и да обичаме ближния както себе си. Тук много хора грешим. Грешим, защото ние обичаме Бог, тези около нас не можем да ги търпим. И странното е, което е записано в Божието Слово, е, че ние обичаме Бог, когато не виждаме, а не можем да обичаме тези, които са около нас и ги виждаме. И как тогава обичаме Бог, без да сме го видели, че съществува, а не можем да обичаме тези, които да ги виждаме, че живеят около нас? Очакването на Исус е да обичаме Бога и хората около нас. Да милеем да спасят душите си. Защото ние искаме да бъдем спасени, а бихме трябвало да желаем и те да бъдат спасени. И най-вече желаем да бъдат спасени от тези, които не може да ги гледаме. И се надявам Господ да ги сложи един ден до нас в Божието царство, на масата на трапезата. Много интересно, ако седнеш с някой, когато не си говориш на една маса. Има ли сте такива ситуации? Да. Аз имах такава ситуация. С хора, които не си говоря и сел срещу мен на една сватба. Представете си го малко. Сядат срещу тебе. Имаш ли ядене? Имаше. На сватба сме. Дълга маса. Седнали сме и аз, те срещу мен. И какво мислите стана? И аз, докато свърши чинията и после... Айде, чао. Не. Намерихме начин да си кажем прости ми. Намерихме начин да си кажем извинявай. И аз, и те. Но дойде желанието от моя страна. Пръв направих крачката. И не го казвам, за да се гордеете, или аз да се възгордея, а да ви кажа, че ние трябва да се смирим. Ние трябва да се смирим. Не е толкова страшно да кажеш извинявай. Не боли. Не е толкова странно да наведеш главата и да кажеш прости ми. И тогава му задават въпрос за храма. Видяха, че с всички други неща, които се опитаха да го хванат в лъжа, в нещо лошо, за да го убият, не можаха. И сега
дойде момента да го питат за храма, защото за тях храма беше нещо много свято, много значимо, много ценно. Те много се гордееха с храма. Те ли са нямали църква като нас във всеки град, всяко село, а са имали храм само в Йерусалим и всички хора задължително поне 2 пъти в годината, където да се намират по целия свят, да отидат в храма и да принесат жертва. А Исус е в храма. И когато излизаше от храма, един от неговите ученици му каза: Учителю, виж какви камъни и какви здания. И тогава Исус му отговори: виждаш ли това здание? Тук няма да остане камък върху камък, който да не се срине. И когато седеше при Леонския хълм, срещу храма, Петър, Яков и Йоан и Андрей го попитаха насаме: кажи ни, кога ще бъде това? И той започна да им изброява много неща. Някои ще дойдат и ще кажат: аз съм Христос. Народ против народ ще се повдигне, царство против царство, ще има земетресения, ще има много страдания, много болка. Но вие гледайте на себе си, защото ще ви предадат на съдилища, ще ви бият пред управители и царе, ще застанете пред мен заради моето име. А когато ви поведат, за да ви предадат, не се безпокойте предварително какво ще говорите, на каквото ви се даде в онзи час, това говорете. Защото не сте вие, които говорите, а Святия Дух. Какво е очакването на Исус към теб, към мен? Да не се възхищаваш на големи сгради и да очакваш, че Той ще дойде отново. Да не се разколебаваш, когато дойдат земетресенията, войните, глада, болката, и когато може би ще те хванат и ще те заведат пред царе управители и ти ще трябва да бъдеш свидетел за Неговото име. Исус очаква от нас да бъдем свидетели за Него, въпреки обстоятелствата, в които се намираме, въпреки трудностите, в които ще дойдат. Можем ли да стоим свидетели за Исус, дори и да е заплаха за живота ни? Това е Неговото очакване, че Неговите последователи, Неговите деца ще го следват въпреки каквото да се случи в живота. И не се страхувайте, Святия Дух ще бъде във вас и ще ви говори. И ще бъдете мразени от всички заради моето име, но който устои до край, той ще бъде спасен. Очакването на Исус е, че ние ще стоим до край. Няма да дадем назад. Няма да се откажем от Него. И когато отиваме на реката, ние казваме, че няма да се откажем от Него. Даже казваме, че и нож да сложат на гърлото ни. Каквото и да се случи, ние няма да се откажем. И ще пеем да клетва на реката, да знаете още от сега ви казвам. Сега ще пеем след малко, преготвите си. Като минат моторите. И още нещо очаква Исус от нас. Да знаем какви са. Ама сега ни пречи така, като затваряш. Мотори. Очакването на Исус е да знаем, че времето на Неговото идване има знаци. Знаците на това, което се случва около нас. Болка, страдание и най-вече ще дойде един, който ще застане в храма. Това го пише сега тук. И той ще се провъзгласи за Бог и всички ще му се покланят, и мюсюлмани, и християни, и будисти, и всякакви религии. И казва така: който е на покрива на къщата, да не слиза от къщата. Който е на нивата, да не се връща назад. Очакването да имаме вяра и да продължим напред. Защото през онези дни ще има такава скръб, каквато не е имало до сега, от началото на създаването, което Бог е създал. И ако Господ не съкратеше онези дни, не би се избавила нито една душа, но заради избраните, църквата, Той избра и е съкратил дните. Дните ще бъдат малко. На погубването, на лошите неща. Тогава, ако ви каже някой: ето тук е Христос, или ето там е, не вярвайте.
и не отивайте. Защото ще се появят лъжи христи и лъжи пророци. Очакванията ни са да вярваме в Него и да следваме Божието Слово. Амин. Какви очаквания имаш към Исус? Готови ли сте да му дадете отговор, ако ме пита сега, какво искаш да направя за теб? Върви, взимай мотора. Айде, беги. Готови ли сте да кажете на Исус какво искате да направи за вас? Едно нещо. Не му редете списък. А готови ли сте да изпълните Неговото очакване към вас, към мен? Той има очакване също. Задайте си този въпрос и днес е празник Осанна, слава на Бога, във висините и на земята, мир между човеците, благословен, който идва в Господното име, възседнал магаренце, той ще влезе в храма, да влезе в нашите сърца и да бъде Бог. Амин. Има ли някой нещо да пита, да допълни въпроси? Този празник не е за нас, нали? Защо да не е за нас? Ние празнуваме идването на Господ в нашата църква. Няма да късаме клонки, а ще му дадем сърцата си. Това са външни изрази с клонки. Същите тези хора след 4-5 дни ще кажат разпни го. Тук викат Осанна. Чуйте думата. Викат Осанна, а след 5 дни ще крещят разпни го. Което е много по-силно от викане. Имаше омраза в тях към Исус. Искаха да го разпънат, защото не изпълни